Здравейте, фитнес маняци! Ново прическа, ново властно, все същата стара и скучна диета. Все пак прогресирам и това е нещо, за което ще говоря в днешното апдейт видео, като ще започна защо липсваше и предното апдейт видео. Така, значи предния път, т.е. миналата седмица, аз отново снимах стандартните неща, апдейт на физиката, как върви прогреса ми, какви са ми плановете и така нататък. Проблемът беше, че някои от кадрите, които снимах, се кръпнаха, развалиха се и съответно малко ми се разпокъса плана. Имах какво да покажа, но информацията ще да е наистина много разкъсана, нямаше да мога да я свържа по начина, по който искам да я свържа и съответно реших отново да го изпусна, и нямах време да снимам всичко, което бях снимал наново, тъй като аз върших доста други неща и бях зает. И съответно реших да го изпусна и да фокусирам върху тренировките и яденето, апдейта така или иначе пристига. Така, след като минахме през тази тема, днес е четвъртък, 12 май и до състезанието остават само 3 дена. Прогресът ми върви добре. Сутринта се измерих, бях 64,8 кг и малко под 5% мазнини, като дори бих казал, че мога да бъда оптимист и всъщност съм малко по-лек, тъй като се измерих с потник и с къси гащи. Нали, това има значение, въпреки че в категорията, в която аз участвам, не се гледат толкова килограми, просто визуално аз имах определен план на какви килограми искам да бъда за състезанието. И така, определено изглеждам по-чист. В момента може би ще сложа кадрите от последното видео, което снимах, за да видите какъв ми е прогреса. Аз лично съм доста доволен и естествено всичко това ще изглежда по-добре с тен. Практикувах някои от позите, както ви казах, състезанието, в което ще участвам, има 4 основни пози, като в тях има разновидности. Днес с един мой приятел отидохме в фитнеса, като той ми помогна да видя кои от тези пози са най-подходящи и показват физиката ми по най-добрия начин. Така че вече имам изграден определен план относно това, което ще покажа на състезанието. Ето и какво ми остава. Тъй като остават само 3 дена, това е реално peak week-а ми. И за тези от вас, които не знаят, peak week-а е последната седмица преди състезанието, в която слагаме някои промени върху диетата, относно дехидратация, carb loading, т.е. зареждане с въглехидрати и така нататък. И аз разгледах определени протоколи, като под протоколи имам предвид стратегии, които мога да използвам, и се спрях на стратегията, в която ще имам около 4 дена дехидратация, където приемам всъщност повече вода и повече сол. Другото, което е с въглехидратите. Основно хората правят едно от две неща. Или цяла седмица имат високо ниво на въглехидрати, или вкарват въглехидратите чак на края на седмицата, като идеята на това е да не задържате много вода, но да накарате мускула да изпъкне по-добре, и съответно при различните хора действа по различен начин. Аз експериментирах малко с тези стратегии също, и това, което възнамеряваме последните 2 дена да си покача въглехидратите, като в момента ги ограничавам изключително много. Бих казал, че съм почти на нулата, но не мога да естествено ям някакви плодове и зеленчуци, които имат минимални въглехидрати, но може би съм под 15 грама въглехидрати на ден, което всъщност е доста малко. И така, това означава, че в събота ще имам един много висок ден на въглехидрати, и в неделя, когато е състезанието, тогава вече също ще презаредя малко преди да се напомпам. Като идеята е тези въглехидрати да влезнат в гликогена на мускула, т.е. в самия мускул, а не да влезнат в подкожния слой между мускула и кожата и да задържат вода там. От това, което експериментирах досега, това е по-добрата стратегия, това е което видях да действа добре, и се надявам наистина да не объркам нещата в последния момент, защото няма да има време да наваксам. Така, след като преминахме през тази тема, това, което ми остава да направя днес. Днес трябва да си купя бодни шорти. Казах ви в предното видео, че всъщност има определени изисквания от към бодните шорти, като размери, вид, и всъщност аз още не съм си купил. Това е така, защото намерих не един вид бодни шорти, но те не съвпадаха.
точно с критериите, които трябват. Предполагам, че реално няма да бъде излитано от състезанието, но все пак искам да имам добри бодни шорти. Само че тъй като вече е четвъртък, а утре в петък пътувам към Сьондеборг, където ще е състезанието. Днес е деня, в който трябва да ги купя. В момента е 11:30 сутринта, така че имам време и това е следващото нещо, което ще свърша. Другото, което трябва да направя, е да си купя въглехидрати под формата на сладко. Аз обожавам сладкото и е нещо, което наистина ограничавам, така че за състезанието трябва да си купя немалко сладко, което да занеса там и вече ще изчисля точно какво, колко и кога ще ям. Другото, което трябва да направя, е да си купя бръснарско ножче и нова пяна, тъй като аз обикновено не се бръсна. Оформям си брадата леко, но не е нещо, което правя често и съответно нощчето ми не е много ново. За брадата няма проблем, само че тъй като трябва да обезкосме цялото си тяло, възнамерявам да си купя ново нощче, нова пяна и нали всичко да мине както трябва, защото определено не искам обриви или разкъсана кожа и така нататък. И мисля, че това е всичко за сега. В момента си приготвям риба, не знам дали го споменах, даже трябва да отида да си я взема. Продължавам с диетата до петък вечерта и петък вечерта и събота сутринта вече, когато сменям нещата. 3 hours later. Току-що се върнах от магазина, или по-скоро от едно доста дълго обикаляне, в което извървях 20 000 крачки и направих още едно кардио. Но успях най-после да си купя най-важните неща. И ето какви са те. Не обръщайте внимание на мръсната ми маса, всъщност съм е чистил, но това са стари петна. Така. Първото нещо, което си взех, бяха шортите. Естествено, без шорти нямаше как да отида на състезанието, така че това са те. Ако трябва да съм честен, не съм доволен нито от модела, нито от разцветките, които си взех, само че след като утре пътувам и реално няма да имам много време да разглеждам, мисля, че тия шорти ще свършат работа така или иначе. На второ място си взех вид крем за обезкосмяване за мъже. Все още не съм сигурен дали това е което ще ползвам, тъй като има шанс все пак просто да се обръсна. Мисля по-късно да го тествам върху някаква малка част от ръката си, за да видя да не получа някакъв обрив или да не съм раздразнен по какъвто и да е начин, за да съм сигурен, че няма да ми действа зле. И може би това е което ще пробвам, тъй като ако това е по-добрият вариант от бръсненето, определено бих избегнал шанса за порязване и естествено раздразнение на кожата от ночето по цялото тяло. Имам и Body Scrub с Aloe Vera, както виждате вече съм го ползвал. Това е нещо, което ми беше препоръчено от фирмата за тази, която слага тен, за поддържане на кожата. Не знам дали виждате какво е вътре, но това е Body Scrub, който има за цел да помогне да се премахне мъртвата кожа, както и да хидратира кожата след това, за да може в деня на слагането на тен да са кожата да е в възможно най-добро състояние и да няма никакви проблеми. Освен това, имам и гел с Aloe Vera, който също би трябвало да ми помогне с хидратация на кожата и евентуално, ако имам някакво раздразнение след това от крема или от бръсненето. Така, на следващото място е pre-workout ми. Това е pre-workout с 200 мг кофеин и малко бета-аланин вътре, като за тези от вас, които не знаят, бета-аланина помага да задържаме вода в мускулите, като някои статии твърдят, че всъщност тази вода взима от външния слой на кожата и я вкарва в мускулите. При всички положения кофеин с елемент, който помага за по-добра помпа и напомпване при загрявката. Всъщност аз имам друг pre-workout, който е почти същия, само че този има повече бета-аланин, така че аз разчитам естествено на това по-добро усещане за помпата. Така че това е което взимам. Ето е най-хубавата част, въглехидратите. Както ви казах, ще съм последния ден много високи въглехидрати, както и преди състезанието и преди напомпването трябва да взема въглехидрати. И знам, че повечето от вас, които гледат клипчета в YouTube или следят ютубъри, постоянно виждат как ядат райс кейкове, които, ако трябва да съм честен, на мен не ми харесват. Супер сухи са, затова аз си взех
канелени бисквитки, които също имат доста въглехидрати. Всъщност тези имат 68 грама въглехидрати на 100. Сравнени с райс кейковете, горе-долу на същото ниво са, има някои райс кейкове, които са стигат до 80 грама въглехидрати, но има и такива, които падат към 55, така че общо взето около 60-70 е средната им стойност. Това е нещо, което със сигурност ще ми хареса повече като вкус и ще му се насладя много повече. Следващото нещо е естествено и самите райс кейкове. Тези имат 61 грама въглехидрати в тях, като всъщност реших да ги взема, защото, както виждате, са с шоколадова глазировка отгоре. Съответно ще са доста по-вкусни. Не знам дали ще стигна до там да ги ям, тъй като съм взел адски много неща, които ще ви покажа след малко, но все пак е нещо допълнително, тъй като аз ще ям предимно въглехидрати всичките дни. Така че това ще са няколко много приятни дни за мен. Следващото нещо, което взех, са бисквити с тъмен шоколад и лешници. Тези също са много вкусни, ял съм ги, обикновено ги изявам, тъй като са повече от към въглехидрати, т.е. от към калории, от към въглехидрати са само 60 грама, което ги прави най-ниските въглехидрати до сега в списъка. 60 на 100 естествено. Освен това си взех мюсли барове. 6 бройки вътре, те имат 64 грама въглехидрати, така че това също е с доста високо съдържание на въглехидрати и нещо, което е приятно и сравнително сухо. Освен мюслитата, имам и две корнита. Корнитата също са високи на въглехидрати, това е 66, другото и то е около 60 и нещо на 100, 68. И двете са нещо, което много обичам и много им се наслаждавам, така че може би това ще са едни от първите неща, които ще изям, а другите ще ги пазя за самото състезание. След това имаме и нещо много приятно, две милкшнитата, те са по-малки, само по 28 грама на бройка. И имат 46 грама въглехидрати, което е по-малко от останалите неща, които виждате тук, само че са супер лесни за ядене. Всъщност са толкова приятни, че са буквално като един сладък облак, който се разтапя в устата ви и докато ги захапете и изчезват. Наистина изключително приятни, могат толкова много да се натъпча с тях. Това е може би най-любимото ми от всички неща, които виждате на масата. И не на последно място имам шоколадов топинг, малко допълнително въглехидрати. Този топинг има 58 грама въглехидрати, което ако го сравните с останалите неща, които виждате на масата, е доста малко, но шоколад, който мога да добавя към канелените бисквитки или към които и да е други бисквитки, просто малко екстра въглехидрат в течна форма, който ще е доста лесен за приемане, без да ми издува стомаха прекалено много. И мисля, че горе-долу това е всичко, поне това е всичко, което взимам за сега и мисля тук да приключа видеото.